Добрата новина, с оглед на този резултат и много малката разлика между вече фактическия кмет Васил Терзиев и Ваня Григорова, е факт до толкова, доколкото се опитваме по малко по-критичен начин да погледнем всъщност две измерения, два плана. Едното беше как се конституира коалицията, която я подкрепяше, което според мен съдържа в себе си едни проблематични моменти, които можем да обсъдим. Но на втори план е редно да кажем също така, че тя беше успех на един електорален терен, който дори самата БСП всъщност не си вярваше, че може да постигне такъв резултат. В същото време обаче трябва да си кажем нещо друго, че и това вече е предмет на анализ в екзит пол проучванията от агенциите и колегите, които са работили на терен, че реално погледно много ниската избирателна активност помогна до голяма степен това БСП и Ваня Григорова да има този резултат. Но в същото време няма как да отречем и заслугата на самата Ваня Григорова и изключително ярката кампания, която тя успя да изнесе, бих казал, на своите собствени плещи. За първи път наблюдавахме кампания. Може би това е добрата новина и това е оптимизма, който можем да наречем с чиста съвест. Наблюдавахме кампания в много голяма степен, която беше идеологизирана, кампания, която беше политизирана. И за разлика от много други предизборни кампании, особено в контекста на местните избори през последните години, за първи път тя успя като че ли да обърне внимание на политически и обществени въпроси, които бяха неглижирани много дълги години, особено от така наречения политически елит, който малко или много всъщност модулираше начина, по който се случва на столичното управление. В този смисъл добрата новина е политизирането и идеологизирането на избори, които през последните години много често всъщност минават през призмата на няма ляво, няма дясно, т.е. много често може да чуем управници, които казват, на местния терен е важно да намираме решенията на проблемите. Ваня Григорова и нейната кампания всъщност показаха, че могат да търсят решения, които обаче да са кохерентни или да са в унисон с дадени политически течения и идеи. Това безспорно е успех. Оттам нататък просто трябва да си кажем следното нещо. Отново връщам към националната конюнктура. Много слабите резултати на конкурентите на Ваня Григорова до голяма степен са свързани с начина, по който в момента се поддържа националната сглобка. Можем само да гадаем естествено каква би била кампанията и какъв характер би имала тя, ако всъщност в момента нямахме такова правителство, което трябваше да удържа много сложни национални и наднационални баланси. Лошата новина обаче за страната е безпрецедентно ниската избирателна активност. Това трябва просто да се подчерта изключително дълбоко. Много ниска избирателна активност съвкупно, т.е. това, което Централната избирателна комисия успя да измери като български граждани, имащи право на глас, включили се в изборите. Но ако погледнем и какъв е делът на гласувалите за спечелилите управници, кметове в редица областни центрове, ще видим, че всъщност представителството се е разклатило до такава степен, че кметовете са избрани с дялове от порядъка на между 20 и по-малко вече 15% от имащи право на глас в рамките на една община. Ако ми позволиш, бих просто цитирал само няколко от областните центрове, въпреки овациите, въпреки апломба, въпреки еуфорията, дори бих казал, която в един момент наблюдавахме тогава, когато бяха обявени резултатите. Кметът на Благоевград е избран с 20% от имащи право на глас. Кметът на Шумен 19% от имащи право на глас, Пазарджик 17%, Габрово 16%, Велико Търново 16%, няма как да не споменем София, отново 16%. И стигаме до областни центрове като Русе, 13% от русенци, 13% от пловдивчани, 12% от хората, които живеят в Добрич, всъщност са гласували за човекът, който ще бъде техен кмет. Всъщност това е изключително лоша новина за начина, по който тази избирателна система всъщност възпроизвежда един елит, но този елит започва вече по системен начин да губи своята легитимност в очите на българските гласоподаватели.
Отляво имаше намерение и заявка за сблъсък, отдясно имахме поредното отбягване от такъв. И това не се изчерпва само от бягването от дебат. В крайна сметка, всъщност през последните години сме се нагледали на поредица от аполитични кампании, които по неизбежност водят до това всъщност да няма политически сблъсък, политически разговор. И като че ли единствената опозиция, която ни се подхвърля на нас, зрителите на този процес, е, че имаме някаква морална категория на доброто и нещо, което трябва да бъде преборено като лошото. Бих ги нарекал морализаторски кьорфишеци, които се повтарят от избори на избори. Сякаш сме в поредния епизод на Междузвездни войни. Едва ли не, там има едни добри сили, които трябва да поведат едно мистично лошо. Това, което обаче тези политически елити, които нон-стоп виждат в ролята на моралното добро, не могат да проумеят. Всъщност е, че междузвездни войни не е като да имаш междуквартални такива, нека така да го кажем. Тоест има нужда от много по-политически разговор за това всъщност какво трябва да бъде направено, дали ще е за София, дали ще е за друг град. Не трябва да виждаме политическия процес като поредното sci-fi, което едва ли не ще победи лошото и ще имаме и много добри хора. Напротив, просто Star Wars не е като битката за Стара София. Безспорно, кампанията придоби тези краски за изпълнени много повече с компромати, ad hominem атаки, но в крайна сметка трябва да кажем нещо друго. Политически дебат няма как да се води от един кандидат. Нали така? Тоест, ако всички останали опоненти отбягват възможността да участват по активен, проактивен начин в един предизборен дебат, няма как един или друг кандидат всъщност да изискат нещо такова от тях. За съжаление, отбягването на дебати през последните години, особено когато говорим за местни избори, като че ли се преживява като успешна тактика, която едва ли не казва по-добре май да не се появяваме, за да не изпъдим и малкото останали готови да гласуват за нас. И това, между другото, ще си позволя да надскоча софийския терен. Ако погледнем и областни центрове, тези местни избори, няма да забележим много по-различна политическа култура, която да насърчава дебатирането преди изборния ден. Напротив, в поредица от областни центрове изобщо като че не стана ясно, че предстоят местни избори. И това е адски показателно и по отношение на избирателната активност. И тази избирателна активност тя не е просто паднала от някъде във въздуха. Това е резултат и логично последствие от невъзможността на политическите елити да мобилизират гласове. Поради което всъщност трябва да кажем и следното. В София наблюдавахме изключително ниска активност, т.е. дори този терен, който обикновено едва ли не се разказва като двигателят напред за хората, които са много по-дейни, граждански и политически активни, всъщност не го видяхме по начин, по който резултираше в фактическо гласоподаване. Оттам нататък, естествено, резултати са такива, каквито са. Отново казвам, това, което успя да направи Ваня Григорова е да политизира разговора за управлението, нещо, което не сме наблюдавали от много време, но няма как да очакваме, че това всъщност ще повлече след себе си до масова избирателна активност, такава каквато едва ли не сме виждали от години насам. Напротив, просто дори въпреки нюансите или спецификите на тези избори, те следват една много закономерна тенденция, именно лека по лека имащите право на глас българи решават, че няма смисъл да отидат до урните в деня на изборите и в този смисъл няма кой знае каква изненада. Трябва да кажем нещо, което е очевидно. За мен лично е очевидно, че в тази местна коалиция, заставаща зад Ваня Григорова, имаше изключително проблемни формации, които по принцип нямат място в една коалиция, която претендира за себе си, че носи прогресивно, модерно, ляво. И това трябва да бъде казано категорично. Аз бих казал, че тези грешки са политически и идейни, а не толкова тактически и електорални. Каква е разликата между едното и другото? Тогава, когато съберем очевидно проблемни формации, които през годините назад няма нужда да се връщаме, знаем биографията и на Атака, и на останалите, са заемали
противни на левите позиции, даже няма как отново няма никакъв смисъл да се вършим толкова назад с конкретни примери. Това по-скоро говори за политическа или идейна несъстоятелност или политическо идейно разминаване между заявени декларирани позиции и начина, по който ти привличаш едни или други коалиционни партньори. В същото време трябва да си кажем, че присъствието или отсъствието на тези формации едва ли би оказало толкова съществено влияние върху фактически електоралния резултат, който Ваня Григорова постигна. От тази гледна точка не биха повлияли толкова много на крайния резултат, но оставиха един горчив послевкус на начина, по който се формира преди самия изборен ден коалицията, начина, по който беше заявена, като едва ли не единственото ляво нещо, което може да играе на софийския терен. В този смисъл по-скоро беше тактическа грешка и идейно разминаване, което не знам как би изглеждало вече от тук нататък, но толкова доколкото ще наблюдаваме и други подобни, и вече наблюдавахме други подобни опити за нещо като ляв консервативен патриотичен съюз. Само през последните седмици, последните дни всъщност видяхме друга такава заявка, дошла от Позитано 20 за нещо, което ще формира хем ляво, хем нещо патриотично, хем нещо малко по-в посоката на национализма. Може би трябва да си кажем, че и номиналната левица вече по системен начин страда от своето идейно объркване. Според мен комбинация от три фактора. Някои от тях ги нарекохме, но нека да ги изборим. Първият е наказателният вод по отношение на националната политика и по отношение на така наречената сглобка между Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ и естествено негласната подкрепа на Движението за права и свободи. Това от една страна. Да имаме до известна степен със сигурност наказателен вод. Този наказателен вод обаче, т.е. нека да го наречем даже наказателно поведение, защото от една страна може да е наказателен вод, но от друга страна сред привържениците на ГЕРБ и на Продължаване промяна на Демократична България всъщност може да е отлив и отсъствие от гласоподаване. Това от една страна. В същото време имаме Ваня Григорова, която съвсем спокойно вече го казахме, може да го повторим, че политически и идейно разпознаваем ляв кандидат. И на третото място трябва да си кажем, че имаме ниска активност, която е устойчива тенденция през последните години. В този смисъл тези три фактора оформиха и тези резултати. Да, имахме карта, която показваше синя южна София и срещу червена северна София. Но трябва да си кажем, че обективно материалните условия и икономическите условия, при които живеят от една страна хората в крайните южни, в диспозиция на хората, които са в крайните северни квартали, очевидно би наклонил вълната на тези, които са в нека да кажем, затруднено икономическо положение, да търсят някаква подкрепа в ляв кандидат, но в крайна сметка аз не бих отписал и другите два фактора, които със сигурност играеха много съществена роля при това така оформените си крайни резултати. Със сигурност очаквам продължаване на тенденцията за намаляваща избирателна активност. Не е изненада за никой, не е новина, че всъщност евроизборите са тези, които са най-малко атрактивни за българските гласоподаватели. Това от една страна. Тоест, това, което очакваме е ниска избирателна активност. От друга страна, що се отнася до левицата. На местните избори, на местния терен, партията има до голяма степен своята автономия, начинът, по който биха сформирали местна коалиция, начинът, по който биха издигнали своите кандидати, начинът, по който биха нареждали листите си, начинът, по който биха построили стратегията или тактиката за това как да действат там, където, както се казва клиширано, изборите, които са най-близко до хората. При евроизборите точно обратното. Хем изборите, този тип избори са най-далеч от хората, ако трябва да използвам същата метафора, и в същото време една партия трябва да работи като много добре смазана машина, т.е. посланията трябва да бъдат изключително синхронизирани, трябва всички от местния терен до софийските офиси и централи да подкрепят една и съща листа, едни и същи кандидати с едни и същи послания и така нататък. В този смисъл паралела между, примерно, софийската кампания на Ваня Григорова, зад която застана БСП и левицата и изобщо тази коалиция от формации,
е много по-различна от начина, по който би трябвало, например, БСП или Левицата, или пък ако се оформи някакъв съюз между двете, всъщност да се явят на едни евроизбори. Много различна реалност, много различна стратегия, от тази гледна точка много различни тактически ходове, които няма как да бъдат възпроизведени механично от местния вод и от местните избори към евроизборите. Та не го виждам да бъде толкова лесно. Ако има нещо, което може да се окаже в крайна сметка добра новина за номиналната левица, независимо как и под каква форма тя ще се яви, е следното. Все пак тогава, когато на едни избори има тенденция за намаляваща избирателна активност, тези, които в крайна сметка са печеливши, са тези, които имат твърди ядра. Партиите, които имат твърди ядра и са готови да подкрепят своята формация, независимо от листата, независимо от конюнктурата и независимо от посланията, всъщност много често се появяват като дори изненадващи победители на едни избори. Каквото и да си казваме за БСП и за левицата, трябва да кажем едно, БСП все още има едно не толкова малко твърдо ядро, до толкова доколкото, естествено да, то намалява през последните години, но партията все още не е изчезнала от електорална гледна точка и в крайна сметка и ако сглобката или коалицията на националното равнище продължи, това със сигурност ще продължи да оказва негативни влияния и по отношение на подкрепата за ГЕРБ и по отношение на подкрепата за Продължаване промяната и Демократична България. В този смисъл БСП могат да се окажат, може би не победители, но пък изненадващо добре стъпили след евровота.